Твърдението, че има връзка между аутизма и прилаганите у нас ваксини, не е достоверна. Всеки сам може да се запознае със съдържанието им на сайта на Агенцията по лекарствата. Пак трябва да кажем, че социалните мрежи не са най-добрият източник на здравна информация. Ако беше така, нямаше да има лекари. Няма все още такива научно доказани факти за това, че прилагането на ваксините предизвиква аутизъм. Обхватът на имунизираните срещу морбили деца се отчита на 3 месече за 9 месечето на 2017 година. В област Добрич са вакцинирани между 87 и 94% при различните набори, което е под препоръчителното от Световната здравна организация 95%. Основният проблем е миграцията на децата. Морбили е изключително заразно заболяване с много висок контагиозен индекс 98%, което значи, че при 100 човека в едно помещение, ако има един болен от морбили, останалите 98, ако не са боледували, ако нямат изграден имунитет, останалите 98 задължително ще се разболеят. В 90% от случаите заболяването протича без осложнение, но в останалите 10 има много тежки странични ефекти, а 1% от случаите завършват със смърт. На фона на този риск, имунизацията е най-добрият начин да се предпазим. Затова специалистите съветват родителите, които не са вакцинирали децата си или не си спомнят дали са го направили, да потърсят личния си лекар. Ваксината е безплатна, но задължителна и ако не бъде приложена, родителите подлежат на санкция.